Реформата, която ни предстои, аз я представям като 4 фронта или 4 вълни, без те да са в последователност, най-малко в тази, която описвам. Но на първо място става дума за промяна в управленския модел на системата. Очевидно, че поредица от проблеми, които тя показва системни при поредица от състави на Висшия съдебен съвет, при поредица от хора, които изпълняват длъжността на тримата големи, разбира се, поредица от министри, са системни и част от тях се коренят в управленския модел на системата. Всъщност, с инициативата за промяна в Конституцията и за промяна в съдебната власт, която би трябвало да върват като един пакет, се опитваме да направим това. На второ място, разбира се, става дума за един много обхватен пакет от мерки, които трябва да модернизират и повишават ефективността на системата, нейният човешки ресурс, нейната география. На трето място, свързано с това, трябва да работим и да продължим да работим за повишаването на ефективността на процеса в неговите три измерения. И на четвърто място, нито по важност, но го отделям от останалите, е електронното правосъдие, въвеждането на електронното правосъдие. Позволете ми да набележа няколко ключови като че ли мерки, които в рамките на тази логическа структура ние ще се опитаме да приложим, за да може по-нататък, ако искате да ги дискутираме. На първо място, разбира се, са въпросите на управленския модел на системата. Въпросите на това как да изглежда Висшия съдебен съвет, така че да има повече отговорност. Проверките за почтенност и борбата с корупцията. Борбата с корупцията има винаги два аспекта. Единият аспект е елиминиране на предпоставките за тази корупция. Другият аспект е различните начини за изчистване на системата от вече създадените корупционни практики и техните носители. Не съм очаквал, че моите първи стъпки като председател на Върховен касационен съд ще бъдат свързани с инициирането на дисциплинарни производства. Не съм очаквал, че първите ми стъпки ще бъдат с искания за подаване на оставки. Вече са факт. Но това, което в последствие се случи с Софийски градски съд, дава увереност на мен и на много колеги, че това е посоката и това е пътят. Да, реформата не е само замяна на един орган с друг, замяна на един Висш съдебен съвет с друг. Аз съм за конституционните промени, но самите конституционни промени няма да доведат до това да има по-голяма бързина в производството. Ето защо аз поделям идеята на министър Иванов, че трябва да бъде по-комплексен и по-дълбок подходът, свързан с съдебната реформа. И ще започна с образованието, защото няма как да привнесеме съдии и юристи отвън. Тях трябва да ги създадем. В България има, може би, около 11 висши учебни заведения, за голямо съжаление. Те не дават еднакво ниво на правното образование, затова си позволих да споделя една идея, може би провокация към хората и в тази аудитория, за възможността да бъде възприета възможността да има един държавен изпит.